Беро е ярда в последния кръг, в последния сблъск от втория кръг на FBET Лига. Остава да разберем начало на двобоя. Двобоя, който обещава да бъде наистина интригуващ. Видяхме изключително ключова намеса в последния момент пред погледа на Преслав Боруков, който не успява да стреля. Сега веднага контратака. Триболе с топката. Какво ще направи? Хубави фитове на Триболе. Изстрел на Триболе. Получи се рикошет и това е гол. Беро е повежда в резултата в 8-та минута на двубоя. За радост на всички привърженици в Стара Загора. Ето как от една добра ситуация за Арда, когато Преслав Боруков можеше да обстрелва вратата на домакините. Важната намеса и бързия преход от защита в атака свършиха работата за домакините. Още веднъж цялата ситуация. Прекалено свободен бе оставен Триболе. Успя да притича доста метри от терена. След това с хубав финт се справи с Омар Сако. А удара с левия крак. Да, дошъл и след рикошет. Се оказа неспасяем за Анатолий Господинов, който просто нямаше как да реагира. Вече паднал на земята, очаквайки топката да бъде насочена към неговият ляв ъгъл. Играта е подновена с аванс за домакините. Сега Арда трябва да реагира и трябва да го прави по възможно най-добрия начин. Александър Тунчев говори след равенството с Черноморе, което Кезия Принс Ебенезар пък бе привлечена тук. Топката попада в мрежата, само че флагът е вдигнат, така че към момента попадението за... Това пък е потвърждението и стоп кадъра, който ни убеждава в правотата на решението на съдиите в ситуацията с Станислав Иванов и отменения гол. Вини Триболе отново почти всяко от тях води до подобни статични ситуации. Сега топката е изчистена и това би трябвало да е гол в удар, само че решението е за удар от вратата. Очевидно Омар Сако е бил човекът, който да играе последен с топката. И да, повторението ни убеждава именно в това, така че тук отбелязваме една ситуация, която футболистите на Арда може да си спомнят в края на двубоя, ако той